Аз съм шеф Хъмфри, а това е моята асистентка Божидара. Сега ще ви направим един вкусен веган сладкиш и невероятно е от какво ще го направим. Куп вода и дамска превръзка. Но нека това да е дамска превръзка. Анион плюс от Уеда. Уеда. Така. Моля да ме акцентираш. Отвори тази превръзка. Така. И благодаря. Асистент Весела. Поливаме с чаша вода. Така. И започваме да мокрим. Може още една чаша вода, ако обичате. Както виждате, вече сме готови с консистенцията за нашата сладка изненада от дамска превръзка. Сега почваме да изтискваме. Изтискваме. Така. Нали? Колко колаген се събира тук. Така. Изтискаме. Значи ние тук може да си слагаме още вода, още да изтискаме и така нататък, но здраве тук зажаднелите, за да опитат вкусната изненада, няма търпение. Моля, разбърквайте. Първата консистенция, която ще сложим е екологично чист мед. Оп! Бъркай! Втората консистенция, която ще сложим е хрупкави мюсли с шоколад. Бъркай, така, оп! Стига толкова. Бъркай. Това консистенция, това са орехи. Бъркай. Сега, когато вече всичко е това готово, трябва да сложим малко плодове. Малинки, оп! Давай. Така. След малинките, боровинки! Оп! Бъркай. Така. В момента сме сезона на черешите. Черешки! И последното нещо, което слагаме, е кокосови сърготини. Хоп! Айде бъркаме сега. Малко да помогнем. Така. Ти пълниш тази чаша, аз пълна тази за нашите любезни домакини. Готови сме. Сега може да вземеш. Мивка. Кажи Уеда! Уеда! Kitchen! Kitchen!